41, 8 часа и 19 минути. Вече повече от месец, 10 звезди в къщата на Big Brother споделят един общ дом, между стените на който доскоро отекваха последните акорди на сингъла «Супер жалък». Супер жалък! Лирическият герой на хита, Супер Ричард, е потънал в дълбок сън. И сега е време първият сутрешен звънец да вдигне всички за новия ден. Ричард няма време за губене. Още не измил очи. Той вече се обвърта около потенциалните щитоподатели. Сред номинираните за изгонване, първи на мушката на стратега от Мадан, попада Стефан. Да избутам това понеделник със сигурност и другия вече и аз си отивам. Вземеш някой щит? Не, няма. Тя със сигурност няма миладе. Петко, 50 на 50, може би да, може би не. Кой ще ми бъде? Ти вече почна да се шегуваш. Кой ще ми бъде? Няма да взема това. Викаш ти, ако излезеш на пук. Ай, сега не е изненада за всички. То на нас, кои на това и на папи не им трябва. Така или иначе. На нас, кои на папи не им трябва изобщо щит. Да. Може да ме подбутнеш, ако излезеш. Е, тук ще трябва със сигурност. Да, това между мен и не е. Ама за Петко не се знае. Той между другото много се колебае. За кое дали ще излезе ли? Не, ако излезе се колебае. Ако излезе? Аз не вярвам да излезе, но нищо чудно да и бъде, не. Аз съм по-такъсък от вас. Той на тази шкода, на Божана. Да, точно. Съпърцам.